Дай Боже, и това ще стане. Още няколко секунди открадна Георги Иванов. Сега центрира. Добро изпълнение! И това е 1-0 за Левски. Нещо, което толкова рядко се случва. Георги Иванов направи едно фантастично изпълнение от теглов удар. И Левски побежда на стадион Динамо в Букурещ с 1-0. Ето, че за щастие се оказах пророк. Преди секунди ви казах, че липсва този точен удар в вратата на съперника. Той вече е факт. И този толкова важен гол във вратата на румънците е факт. Левски побежда на стадион Динамо с 1-0. Това е чудесно, уважаеми зрители. Дано сините да продължават да играят по този начин. Стана вече на няколко пъти дума, че въпреки не съвсем обиграните стоят отлично до този момент като гостуващ отбор тук в Букурещ. 1-0 за Левски, 31 минута, а румънците започват играта от центъра. Много добре Владо Йонков се намеси и успя да отнеме топката на Лупо, който, разбира се, след това го фаулира. Ето го и светлинното табло. Динамо Левски 0-1. Търтилов обаче малко небрежно игра в случая. Добре, че Василев веднага коригира неговата грешка. Контратака за Левски. Пенчев, Янков в дясно имаше добра